Майка. Аз нищо не засних, бе. Мралджи. И ви дадах на така на момченци, вика сега почна да се млади. Почнал ги при спорта, вика сега почна да се язе канал Пашка. Какво ще покажа да ви знам? Аз имам едно, но ето и черното братче в предното матило. Ми вече се върти колкото голям гълъб. Той аз за първи път виждам гълъбче с първото литване. Като му го дадах, пуснахме го тук, първото литване и седна. За първи път не бях виждал такова си, летят такова, но много направи. Ето и качи в вебокса сега. Ето и качи сега в вебокса, който може да чете. Дед ги фанах само половин, да ни казваш. Половинта ще качиш, бе, гледай го фанал половинта. Другия път, като решиш да ги снимаш, ще извикаме зрители, да може да им направи да се показва. Голям циганене. Майка му на този галабарника прави по 4-5 баща му и той.